Днес с Кака и Хриси се почувствахме есенно и ще ви вземем с нас да си направим по един есенен фотодъмп. Задължително започваме деня си с едно есенно кафенце. Това ще бъде първата снимка, която ще заснемем за нашия есенен фотодъмп. Решихме да се разходим малко в парка, да си снимаме аутфитите. Сега ще снимам Хриси с моя телефон и тя ще снима мен с нейния телефон. Искам да видите колко яко ще стане сега. Гледайте кралицата на красотата. Слей Кака. Сега ще си направим селфи с малкото екранче. Даваме го ето тук, ето така. Масита, ще се харесаш. Вече е малко по-късно, с Хриси се прибрахме и до сега четохме малко книжка и си почивахме. Ставих книжката до свеща и видях много естетична есенна постановка, която сега ще снимам за своя фотодъмп. Ще си сложа фибата. Оле, да. Аз си мислех за някой от нея листа и там да вземем от шкаф. Кака Хриси бере храста малко. Сега правим последна снимка за фотодъмпа. Штрак. И сега е време да си споделим всичките снимки, които снимахме една на друга днес. Това е изключително лесно и бързо с функцията Quick Share. Ето така бързо и лесно избираме всичките 1000 снимки, които си направихме днес. Омага, тази ми е любимата. И Quick Share. Ето ме! Изключително бързо и лесно ги получихме. И така моя перфектен есенен фотодъмп е готов за качване. Може да ме последвате в Instagram, за да го видите.